за другите ислямът. Свещениците от Успенския събор не можеха да дадат отговори на въпросите ми, но споделиха, че подобни странни маски има на още едно място. В храма на Христос Спасител на река Нерли, строен едновременно с Успенския събор. Може би там ще мога да получа отговор. Храмът Христос Спасител се оказа на много странно място. В охранявана от държавата защитена територия на края на поле, на което се е разиграла една от битките между руси и българи. Веднага забелязах същите странни маски по стените и разпитах мъжа, който охраняваше храма. Да, тук е била битката при Нерли. Но защо на фигурите са направили такива мутри, не знам, каза човекът. И ме посъветва да поговоря с жената, която е вътре в храма. И наистина жената ми даде обяснение, защо лицата по стените са толкова страшни. Страшни са, защото охраняват храма, за да защитават храма и да го пазят никой да не навреди. А кой е построил този храм? Андрей Боголюбски, светият благоверен княз. Аз знам, че синът му е загинал в бой с българите. Да, с волжските българи. И в чест на победата и в памет на сина му е построен този храм. А в строителството на храма българите участвали ли са? Те са платили като обезщетение на Андрей Боголюбски камъните за строителството. Белите камъни са доставени от там. От Волжка България? Да. А майсторите българи ли са били? Майсторите са били руснаци. Много интересна история. Ние сме от България, но от другата, Дунавска България. Проумях, тази България вече я няма. Руснаците потвърдиха предположението ми, че изграждането на белокаменните храмове около Владимир е свързано с българите, но настояваха, че строителите са били руски християни. Макар че в маските по стените едва ли има нещо християнско. По-скоро ми напомняха за езичество. Но дори да бяха построени от български майстори, руснаците никога не биха го признали. Та това са два от най-свещените храмове на Русия. Тук постоянно идват поклонници и туристи. Преди да си тръгна, разгледах още веднъж фризовете и вниманието ми привлече нещо, което бях пропуснал. Централната фигура на фасадата бе на цар Давид, който седи на трон и пее псалми на Богородица, а зверовете го слушат. Но това, което ме заинтригува, бяха лъвовете. Лъвове с кръстени ръце. Първоначално си помислих, че ми напомнят за българския релеф на лъв от 11-12 век, намерен в района на Стара Загора в Дунавска България. Когато по-късно прегледах внимателно архива си, обаче осъзнах, че лъвовете с кръстени ръце през цялото време са ми напомнили не на Старозагорския, а на един друг лъв, издялан в дърво в Чувашия. А чувашите са именно онзи народ, който твърди, че езикът, на който говорят, е прабългарски. А в закътаните им села все още има хора, които се кланят на идоли, вярват в тангра и правят жертвоприношение на Бога на небето. Не очаквах точно това. Но веригата от съвпадения започнала от една позлатена маска на човеко-лъв, намерена в изчезнал български град. Като че ли можеше да ни отведе до живи и в момента хора. Може би веригата не беше прекъсната от безпощадната битка, вилняла преди 800 години в крепостта на югоизток от Пенза. Керамиката, оръжията, бижутата, всекидневните вещи от крепостта говореха, че градът е бил български. Но за мен имаше нещо по-важно от предметите и това бяха хората. Затова взехме костите на хората от една от къщите и ги дадохме за изследване при най-добрия специалист. Доцент по анатомия на човека и антрополог от бивш руски военен медицински институт, който през последните години беше девоенизиран. И сега заедно с професор Белорипкин слушахме резултатите от анализа. Черепите са на роднини, хора от едно семейство, разказваше доцент Калмина.
Единият бил на мъж на около 50 години, което за ония времена си е било преклонна възраст. Другият е на дъщеря му, млада жена на около 20 години. А третият на юноша, но само по черепа не можело да се определи дали детето е било момче или момиче. Въпросът, който ме вълнуваше обаче, бе: били ли са българи? Черепите са от европеиден брахикарен тип и нямат монголоиден примес, каза доцентката. Брахикарен? Нищо не разбрах. Признах си откровено и пак попитах: това означава ли, че са били българи? Вашият и вашият черепи са от същия тип, каза доцентката, посочвайки техническия ни сътрудник Димитър и оператора Красимир. Техните черепи били същите като на онези хора от преди 800 години, чието останки лежаха на масата. А вашият антропологичен тип е съвсем друг. Не е българин. Ето, че се разкри. И злорадства професорът. Той е славянин и доцентката допусна, че моят череп може да прилича на неговия. След като професорът си свали шапката, обаче се оказа, че моят и на неговия не прилича. Явно разни народи са завещавали гените си на българите. Но това, което запомних, е, че българите не са били с монголоидни черти. Същото бяха установили и учените, които проучваха прабългарските погребения на юг от река Дунав в днешна България. Чертите по-скоро са европеидни. И между другото, това е също един аргумент в полза на тази ревизия на тоталния тюркски произход на прабългарите, защото там, където са правени проучвания на черепите от този период, 8-9 век, има установен много нисък примес на монголоидност. Руската антроположка се загледа отново в черепите от Волжка България и продължи разказа си за семейството, в чийто дом бяхме влезли след 800 години тишина. Хората били здрави и се хранили добре, разказваше професорката, посочвайки как са запазени зъбите на младата жена. Историята им би могла да бъде следната. Младо семейство, жената на 20, мъжът и с 1-2 години по-голям. Тък му си били родили първото дете.